Месете ме мрази, щом казваш. Абе, това какво е? Star Wars. Добре, 88 Battle. Какво е това чудо, бе? Нова прическа? Nope. Ти да не си гледал стрим, клип от преди 1000 годините, така мислиш. Какво е това чудо, бе? Какво му е междузвездното на това? Те са за самолети, ние... Добре. Ние така много лесно ще ги размажем. 100 миниган ще станат на пепелина. Той има и базуки. Що ми има и базуки, лесна работа. Само да видим къде са. Добре, дай ми RPG-то. Оу е. Мале, къде... Кой бе? Оу май гад. Трябва много да внимавам. Това няма да бъде никак лесно. Ай, той ме уби преди да ме е видял. Това ще го загуби май. Фил климатика. Защото, ако си включа климатика, шанса да се доразболее още по-голям. И просто се съблякох, защото ако отворя пък прозореца, навън е хладно и да. Не знам, мисля, че направих най-добрия избор. А пък ако съм с нещо отгоре, ще умра от джега просто. Какво да ти отговоря? Ти шо ли си написал? Това не е от уния, да ти издигат така ли? Оу, фак. Върнах си го! Убих монстъра! Първата жертва е монстъра! От тия междузвездни войни. Супер! Чайте сега. Чайте, че аз не съм най-добрия пилот. Даже не съм никакъв добър пилот. Е, тук трябва някой да умре са. Е, никой ли не убих, бе? Ужас! Спокойно, Костандика, мерси за двата бита, мен, лов за теб. Аз сърби мерсо. Колко човек са живи? Аз съм убил само. What the fuck? Така по принцип е по-лесно да ги целя. О! Убих някой! Уу! Не. Аз убих ли някой или не? Не знам. Не знам. Така обаче е много по-лесно да се цели. Не, аз така мисля. Ей, никой не мога да убия. Юирс, добре, убил съм крадеца, супер. Значи, главните заплахи монстри, крадеца са нокаутирани. И то от мен... Ай, загледах се нещо в чата. Пак. Така, ето трябва да убия някой. Mortal Hex! Късай! Това ще ги скъсам спокойно. Не се тревожи мен. Ей! Тука не успях да оцеля абсолютно никой. Пропуснах един луд, съжалявам. Не съм ракета, обаче се справям. Според мен доста добре. Къде е това? Не успях да отпратя тази ракета май. Добре, имаме все пак 7 минути, остава ни господин Давон и... Той пич не го знам. Ау! И... Какъв цвят ти е седалката на Кедефа? Бяу, what the fuck? Скачете на рисунката, която ми давай! Ще е яко. Така. Сега да видим къде да застанем, трябва да не съм обаче с такова. Искам базука. ПВС. Фаст, аз искам базука. Да! Така. Сега. Ще направим... Тактиката на господин крадец. Ще шибам с
Това. Оу! Задна! Ме ме страх да излетя! Ха-ха! Това е моята тактика. Добре, добре, монстър е твоята тактика. Вече два кила. Може да им прати покана, Мардвар. Не си съп, иначе бих пратил с удоволствие. Просто нямам толкова място. Ограничено ми е мястото. Аааа! Леле, мале! Чайте! А! Kill the bone! Това се може да ми пра... Това вече го прочетах. Чайте са, къде съм? Какво съм? Какво става? Shit. Опа. Колко човек останаха? Аз само двама. Господин монстър. Е, сериозно ли не умряхте, бе? Какво прави Меси? Меси да чира, тя е в Пловдив. Не знам дали някой я е срещнал. И не мога да ги убия. Остърби. Знаете ли какво ще пробвам с ракети? Ще пробвам с ракети. Добре бе, Хевана, нека каза каквото иска. Бум. Е, сериозно ли? Монстър е, какво си направил? В смисъл, ние не мога да те убием. Ето, пич, защо се фрасна така, бе? Къде отишъл този човек? Ау, той някъде там ли? Добре. Значи видях горе долу къде се намира. Казва се skill neck, казва се cheater, skeeter, hacker. Айде бе, скил! Ако го знаете и да. Я покажи, няма да покажа, меси за чира. Така. Искам базука! Да я разклатя. Така. Демит. Сега къде да застана, за да не умра? То няма такова място. В смисъл, където и да застана, ще умра. Лост теб, стоянка! Смисъл! Къде ти раздараш, умра? Oh my fucking god! Oh my fucking god! Тука това ще бъде тотален късмет, ако оцелея. Трупове хвърчат пред мен! Да тебе, Гер, сега на стрима къде съм? Това не е честно! А, оцелях! Добре, аз просто се боля за оцеляване, май. Геймърче, сега малко ще го видя то линк. Той е пич, направо се завря вътре. Да вълна. Е, откачалке! Стрелям рандом. Той пича някъде оттам. Удари се това! Ха-ха! Оу! Топич някъде, тук трябва да е. Не за къде е. Той да не е долу, бе. Не за, не го виждам. Абе, какво се опитва да направи топич? Често казвам, ме е страх да се покажа.
избързах. А, а, не, не, не! Абе, то пиджаре е кацал горе. Да! Рект! Рект! А, добре. Край, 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 край! Не! Ужас. Ти си някъде долу. За къде? Крадецът Дардар. Добре. Лоухак. Да бе. Е, не мога да го цея. А! Не! Как стигна до тук? Какво станало? Нищо не стана, защо? О! Имам още един рунд! Край, не мога да спечелим това. Кой рунд е? Как да видя кой рунд е това? Реално имаме шанс да спечелим. Много ли спуснаха ми... горе-долу... Да. Само ме проглуши. Не съм те! Веси на колко, колкото мен. Аз съм идиот. Nice try. Квадра! Това ми хареса. Кое прощение си имаш на комп? Ами с OBS. Това ми хареса. На колко си? На 18? Макар че изглежда много по-малък някакво такова, не знам. Всеки ми казва, че изглеждам по-малък. Много рядко някой да ми каже, че... Оу. Това не ми се получи. Супер! Предполагам, че ще е интересно. Все пак е продължението от поколението на Наруто. Така че... И айде де! Изглеждаш на 14. Да, добре! Не е по-висок от мен. Добре, видях горе долу къде сте. Аба аз съм сам срещу монстър и Белослава, леле мале! Как правиш като сте толкова добро? Просто съм си вдигнал битрейта. Аз не разбирам много от видео настройките за снимането. Колко си висок? Ами 1.73 някъде. И аз не знам. По лична карта съм 1.70, обаче не съм 1.70, по-висок съм. Просто тия нещо не ме измериха като хората. Е, айде де! О! Добре! Остана господин монстър. Не, не, бе си е по-ниска, тя нека ви каже. Е, къде си бе? Аха, видях го. Супер. Еми, rest in peace, монстър, е, надявам се. Надявам се да умреш. Их, не умря. А, животно такова. Бориш се до край, но и аз се боря. Едни гивика. Качалка. И няма монстра, много бяга. Не. Добре, май минах през средата. Но трудно ще го убия.
Лъв степ, лови за теб, мен! Къде беше това, бе? Е, сериозно ли не успях да те убия? Гледайте го къде се крие тази мишка! Ей! Плъх такъв! Айде, де! Къде се криеш, бе, брат? Добре. Ааа, нещо не мога да разбера. Днес купих GT5, супер юрек! Ще мога да цъкаш нас. Господин монстър се крие някакво много тъпо, но аз май разбрах сега как да го убия. Аха. Добре. Трябва да атакувам странично. Трябва да атакувам странично, ако искам да го убия. Имам 5 минути да го убия. А след като му дадеш, за кое това бе? За кое говорите? Иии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 иii. О, виждам чалга нещо, това не ми харесва. Монстър е, мини монстър е. Защо не умираш? Да те питам аз. Почнах да се изнервям, че не мога да го убия. Мишката се крие сериозно. Ама ме стреля и ме е страх да не ми... О-о-о. Загубих контрол за мъничко. Чайте да си гледам играта, че не искам да губя от Бай Монстър. Аре да умри, да умри, да умри, да е. Той няма как да му цели от толкова далеч. Ох, проблем е, че аз пак не мога да го оцеля. Няма ли някакъв друг начин, аз така ще загубя, ако не успея да го убия? Защото реално, ние сме хората, които трябва да спечелим, да ги убием. И не, няма убиване, бе. Ох, имам идея, обаче не знам. Не ми се рискува да скачам от самолета. Не ми се рискува. Защото не се знае какво ще стане. Скил. Какъв скил, бе? Що не правиш, брат ми? Брат ми е навън. Не! Какво стана? Не!